муфа цол и половина. Мъчна. Не. Здравейте. Мислите с предаването Голям батак. Днес съм поканил на гости Ибрям Георгиев, типичен представител на карусела. Здравейте, господине. Какво ще кажете за работата в Монтипе? Батак. Ето един типичен представител на... Завод Монтипе съм... Ето още един представител на карусела на Рено, който се прави също клипче. Тогава съм на аудио, бе. На бив член на карусела на Рено. Какво ще кажете за днешното производство? Имаш ли годни отливки, се питат букмейкерите? Айде, покажете прости, вие да се смеете. От 70 отливки само 2 години, другите са забракувани. Нема и толкова. Отиват от пункта. Да. Значи. О, цигуларе, ти снимаш ли ма? О, Гърко! Значи. Само му вижте, Аз се притеснявам. вижте му настръхналата прическа на водещия на Голям батак. Предаването Голям батак ще се видим сред рекламите. Сега е време за рекламите. Завод Монтипе, някой знае ли? Коя улица се намира завод Монтипе? Улица Батак 4. Айде изиграйте някаква реклама. За прах за пране Амин. Дария, здраво! Не, депресирам се от камерите. Аз не съм публична личност. Пак, Наркомани на Амин. Да. Моля, повторете. Разбираме оператор наркомани на Амин. Виж как му влияе Амина. Амина не влияе добре. Не влияе добре Амина. Имам още остатъчен ефект. Виж как му снима долно и двамата. Това е единственият човек с пясък вместо пърхот в косата. Трябва да мисля, че е план за противопясъчност. Това е като стрелещата глава, е. Его да и другия оператор се почесва стратегически. Отпред сме с телефоните. Да, това е нашия отговорник по безопасност Юлиан Петричев. Аре, бе, браво! Какво да кажа? Свършиха рекламите. Продължаваме с предаването Голям батак. Голям батак. Днес беше голям батак в завода. Беше изключително топло. Температурите достигнаха от 54 до 63 градуса по Целзий. Операторите загинаха млади. Млади и зелени! Млади и зелени. Само няколко мухи останаха. Млади и зелени! Това е звукорежисьора на предаването Голям батак. Ибрям Георгиев да не забравяме. Аз съм Ибрям Георгиев. От завода Монтипе на улица Батак номер 4. Да. И ето го нашия супервайзор. Снимайте го. Супервузор. Супер телевайзор. Супер телевайзор. Снимайте супер телевайзора. Вервайте ми. Не, но аз виждам в джоба му има кисика пълна с каленци. Какво правите с калето? Моля, моля. Звукорежисьора се съсредоточил нещо. Голяма петен поздрав за мандрата. Я покажете как говорите с шинет. То пък със сега печ. Кръбна вест. След почина мухата Иван. Всички близки. Опелото ще се остане зад завода 14:30 след работно време. Моля всички са причастни да се